тенденциите и актуалните проблеми в сферата бяха обсъдени от представители на предучилищното образование в Добрич, Шуменския университет, местния педагогически колеж и Министерство на образованието. Самото предучилищно образование заема своето достойно място вече 125 години и възниква през далечната 1893 година, когато общината откупва една къща и приспособява за забавачница. Стройката е стара, но въпреки това в нея са записани 130 деца, от които 62 са момчета. Възпитателната работа била затруднена от лошите условия и многобройните групи. Въпреки това е имало дух, ентусиазъм и желание за просвещение. Една от целите на образователните институции днес е да компенсират недостатъците на възпитанието. И учителите, и родителите, и ние като образователни институции срещаме сериозни проблеми, защото мисля, че българското образование няма опит в приобщаването. Две са групите, които създават сериозни проблеми при приобщаването. Това са децата от малцинствените групи, най-вече децата от ромската общност. И другата група са децата с специални образователни потребности. Актуален проблем е при общаващото образование. Родители обвиняват учители, че не подготвят достатъчно добре децата за бъдещия живот. Учители обвиняват родители, че са абдикирали от обучението на децата си, а децата обвиняват всички групи, че не ги разбират, допълни професор Витанова. Тя е на мнение, че трябва да се отговори на предизвикателствата на новото време. Само 10% от завършилите педагогика се реализират като учители, така едва 2% от педагозите са млади хора. Младите хора определят учителската професия като професията на ужасите. И в този смисъл мисля, че институциите трябва много сериозно да поработим върху това, разбира се, с помощта на обществото да се промени малко имиджът на учителите и въобще статута на учителската професия. Все пак, доктор Витанова е оптимист, че след 15 години вследствие на технологичния бум ще настъпят много промени, които ще са в положителна посока.